Амен, амен, амен! Алелуя! Нормално е ние да служим на Господа с хваление, с молитва. Амен! Това е църквата на живия Господ. Да се молим за нуждите на другите и да възхваляваме Господа. Алелуя! Днес е Петдесятница. Алелуя! Това е деня, в който църквата беше родена. Не нашата църква, но глобално. Генерално църквата в Йерусалим. И книгата Деяния на апостолите 2 глава говори за това, че когато тия 120 души се молеха в деня на Петдесятницата, в горницата, Святия Дух дойде на тях и тогава бе рождения ден на църквата. Първия рожден ден. Тогава беше родена. Преди това нямаше църква. Имаше ученици на Господа, имаше последователи, имаше хора, които са любопитни да гледат. Обаче църквата се роди, когато хората приеха кръщението в Святия Дух. Преди това нямаше църква. Халелуя! И днес ще говоря за Святия Дух. Ние не говорим много за Святия Дух, повече говорим за Бог Отец или говорим за Исус, говорим благовестието, говорим за принципи от Божието Слово, за това как да живеем победоносен християнски живот. Говорим изобщо в пълната тематика на Библията, но много често изглежда така, като че ли заобикаляме Святия Дух. Всъщност той е една от централните личности в Троицата, която ние трябва да разпознаваме, когото трябва да познаваме, с когото трябва да си партнираме, с когото трябва да бъдем в взаимодействие, защото Бог Отец и Сина Исус възцарен седи отдясно на престола на Отец, така че Отец и Сина са в небето, а Святия Дух е тук на земята. Халелуя! Така че ние трябва да го познаваме и когато се взаимодействаме и стоим в общението на Святия Дух, това ни води в триумфално шествие в Христос. Така че ние може да живеем тая победа 24/7, когато ходим в общението на Святия Дух. Халелуя! Ще говоря малко по-нататък за това. Сега ще съберем дарението. Обаче, преди да го съберем няколко стиха, искам да прочета от книгата Йов. Халелуя! Йов 5 глава, 8 стих, 19 до 24 също. Йов 5 глава, 8 стих и 19 до 24. Казва се, но аз ще търся Бога и делото си на Бога ще възложа. Продължаваме в 19. В 6 беди ще те избави и в 7 няма зло да те докосне. В глад от смърт ще те откупи и във война от силата на меча. Ще бъдеш скрит от бича на езика и няма да се плашиш от насилие, когато дойде. Ще се присмееш на насилието и глада. От земни зверове не ще се плашиш. Защото ще бъдеш в съюз с камъните на полето и полските зверове ще бъдат в мир с теб. И ще познаеш, че шатрата ти е в мир. Ще прегледаш жилището си и нищо няма да ти липсва. Алелуя! Алелуя! Ще погледнеш сметките и ще кажеш Алелуя! Моя Бог е снабдител. Моя Бог ме е благословил преизобилно. Алелуя! Сега, това изобилно снабдяване от Господа не идва автоматично в живота ни. За да получим този преблагословен живот, за който Исус каза, аз дойдох, казва, за да ви дам живот и то в изобилна мяра. Бог е Ел Шадай. Това е едно от имената, с които се разкрива в Стария Завет, което в превод означава Бог, който е повече от достатъчен. Когато погледнем делото на Бога Творец, как е направил планетата Земя, как работят всички закони, които Той е устроил в нашия познат свят, които изучаваме в физиката, които изучаваме в химията, които изучаваме биологията, когато изучаваме математиката. Ние разбираме, че ние сме просто откриватели на това, което Творецът създаде. И то работи! Халелуя! Бог го създаде и то работи! И си кажеш, Боже, когато гледам тия галактики, които просто с око няма как да ги видиш освен Млечния път, но те са, кой знае, може би милиони. И си казвам, какво разточителство?
Какво изобилие! Ти си го направил, за да се наслаждаваш, Господи. За да ти е радостно, за да ти е хубаво. Апостол Павел учи в Новия Завет. Казва, Бог, който ни дава всичко, изобилно, за да се наслаждаваме. Това е нашия Бог. Той дава щедро, защото те обича. Обаче, вижте, пак се връщам на това, че то, неговото снабдяване или неговото изобилие не идва автоматично. Сам Йов, тук се казва в първия стих, който прочетох в 8 стих, но аз ще търся Бога. Амен. Това е важно. Да търсиш Бога. Да кажеш, Господи, ти си моят снабдител. Ти си моят източник. Да прекараш време в това, да търсиш Бога. Да сложиш наистина едно силно наблягане на това, че аз ще търся Бога. Аз няма просто да кажа две думи на Бога. Наистина за мен е важно да разбера какво иска да ми каже Той, какво трябва да направя аз, каква е моята част, как аз да взаимодействам. За мен е със сигурност изключително важно да знам какво ми казва Бог. Заради това трябва да го потърся. И в Еремия четем и ще ме потърсите и ще ме намерите. Но няма да ме намерите, ако не ме потърсите. Ти трябва да потърсиш Бога. И казва, делото си на Бога ще възложа. Амен. Амен. Защото понякога треперим от страхове. Дали за болести става дума, дали за липса на пари, дали за липса на работа, дали за какви ли не липси, които съществуват в живота ни. Защото има дупки, не е ли така? Исус каза изобилен живот, а ти се оглеждаш и казва изобилен, тук виждам нещо, да, и там виждам нещо. И в един момент какво става? Търси Бога, амен. Търси го в Словото Му, търси го в молитва, търси го по всякакъв начин, но търси Бога. И възложи делото си на Него. Той знае всяка нужда, всяка липса. Той знае всяка битка, в която си ти. Той е напълно в час, но това не те лишава от твоето право да търсиш Бога. Да кажеш, Той Бог знае, Той Бог вижда. Затова какво трябва да останем? Немърливи, отпуснати по течението, да не ни интересува и все пак Бог да снабди. Това няма как да стане. Това условие, което го откриваме често в Новия Завет, го намираме в Стария Завет и тук се казва, аз ще търся Бога. Това е нашето съзнателно отношение, че ние ще го търсим за това Той да ни каже какво трябва да направим, за да може и Неговото снабдяване и Неговото изобилие да дойде в живота ни. И тогава ти ще кажеш, тогава ще възложа делото си на Бога. По-нататък се говори в текста, който пропуснахме, кой е Бог. Че Той е такъв, че Той е такъв, Той прави едикви си нещата, едикви си. Бог какъв е. Характеристиките на Бога са описани, не всички, разбира се. Но тук, в това, което четохме, се казва какво, не кой е Бог, но какво Той ще направи за тебе. И каза, Той ще избави в 6 беди, в 7 беди. Това е еврейски начин, такъв старозаветен начин, по който да бъдат казани нещата. И казва, и в 7 злом няма да те докосне. Казва, в глад от смърт ще те откупи, в глад от смърт ще те откупи. Амен. Понякога твърде много гледаме на икономическата ситуация, че ние живеем в България. Хора, Бог е в Германия, Бог е в България. Същия Бог. И в пустинята пак е същия Бог. Навсякъде е същия. Той казва, аз Господ не се променям. И толкова много обещание, че Той ще те изкупи от глада. Той ще те запази от силата на меча във война. Ще бъде скрит от бича на езика и няма да се плашиш от насилие, когато дойде. Амен. Всичко това на тебе ще се случи, когато търсиш Бога. Когато възлагаш на Него живота си, делото си, всичко, което правиш. И казва, ще се присмееш на насилието и глада. Амен. Представете ли си? Ще се присмееш на насилието, на глада и кажеш, аз съм толкова на безопасно място в Него. Халелуя! Аз съм в Него! Може да идват много неща. Те просто в моя живот няма да влязат. Защото Исус е Господ. Защото аз го търся Него. Защото Неговото Слово е реалността, в която ходя 24/7. Така че тия неща може да са дошли, но в моя дом няма да влязат. В моето тяло няма да влязат. Защото се уповавам на Неговите обещания. Халелуя!
Нека да се помолим с накратка молитва сега, в която чули тези думи, чули думите на Божието Слово, ние осъзнаваме, че може много неща да се случат около нас. Но това не означава, че ще влязат в нас. Четем 121 псалом, четем 91 псалом, където се казва, че мор, който опустошава, зараза, която удря хиляди хора отляво, отдясно, обаче казва, до тебе няма да се приближи. Така че ти можеш да бъдеш халелуя, до мене няма да се приближи. Когато всички тръбят и казват, идва глада, идва насилие, идва грипа, идват не знам си какви епидемии, идват не знам си какви опасности. Ние живеем сред опасности, обаче Господ Исус Христос е нашата камера, нашето прибежище, към което прибягваме. Така че може да се случват хиляди неща, може 1000 да падат от ляво ти, може 10 000 от дясно ти, но до тебе няма да се приближи. Изгради тая вяра в Божието обещание и ще видиш, че това ще заработи за тебе. Може би за хиляди други не, обаче за тебе, който повярваш. Халелуя! Нека да се помолим. Скъпи Боже, благодарим ти, че ти разкриваш механизмите, по които действаш в цялото Писание. В Стария Завет, в Новия Завет. Господи, защото цялото Писание е Бог вдъхновено и полезно. Така че ние се получаваме. И ние, Господи, искаме да се издигнем сега на ново ниво в нашето разбиране. Ние да разберем, че Ти, Господи, имаш план и начин как да ни запазиш от насилието, от глада, от меча, от болестите. Ти, Господи, имаш благословение, в което ние да ходим. Така че ние, когато упражняваме вяра в обещанията на Твоето Слово, тогава ние, Господи, ще бъдем не само опазени, не просто сървайвари, обаче ще бъдем преблагословени. Защото ние имаме примера на Господ Исус Христос, който беше толкова благословен. Примера на апостолите, примера на нашия отец на вяра Авраам, Исак, който засявал в сухо време, във време на суша и глад и пожъна. Халелуя! И човека стана богат и продължаваше да става богат, докато стана твърде богат. Боже, дори когато обстоятелствата казват не, Ти казваш Твоето да. Ти казваш амен. Ти даваш сила. Ти даваш вяра. Ти си автора на вяра. И Ти, Господи, правиш така, защото Твоето свръх естествено снабдяване да дойде в живота на всеки един от нас, когато Те търсим, когато възложим делото си в Твоите ръце. Господи, Ти знаеш всякакви нужди, които съществуват, всякакви липси. Ние сега решаваме да отвърнем погледа си от нуждите и да ги сложим на обещанието за снабдяване в Твоето Слово. Халелуя! Халелуя! Словото Ти казва, не съм видял праведния оставен. Нито потомството му да проси хляб. Благодарим Ти, Боже, за това обещание, защото ние нямаме своя праведност, но ние наследихме и на нас беше подарена Исусовата праведност. Така че ние нямаме нещо, с което да изпъкнем в Твоите очи. Ние приехме милостта, ние приехме благодатта. И дори Словото казва, благодат върху благодат дойде за нас. Защото приехме Христос. Защото приехме да бъдем синове и дъщери. И да бъдем Твоето наследство. Така че, Господи, ние искаме в финансовата област не да живеем в проклятие, обаче да живеем в благословение. Както Ти си ни благословил с вечен живот, така и ние, Господи, с откровението на Святия Дух и Неговата помощ да осъзнаем как да живеем в вяра и победа и в тая област на снабдяването в своя живот. Благодарим Ти за този изобилен живот, че той включва всяко нещо. Ти не изключваш нищо, Господи. Обаче, наистина, изобилието Ти влиза в живота ни, когато ние се доверим на Теб. В Исусовото име Ти благодарим за това, че Ти даваш семе в ръката ни, което да посеем, което да дадем в Твоето царство. И Ти се грижиш за нас в нашите дела. Благодарим Ти и Ти даваме слава. Амен. Нека да мине дарението и продължим. В времето на Стария Завет, в който ние четем историите за това как Бог започна всичко, поне това, което ние трябва да знаем.
защото хора се опитват да разберат и това, което Господ не ни е дал да знаем. И отиват твърде далеч в размишленията си и стигат до абсолютно фантастични, нереални предположения, които даже започват и да ги вярват. Бог избра Авраам, от неговото потомство направи народа на Израел и оригиналното желание на Бог е те да нямат цар. Той каза: аз съм вашия Господ, аз ще се заселя между вас. Аз самия ще ходя между вас. И всички ви ще ми бъдете свещеници. Вие сте мои синове и дъщери, им каза Бог. Когато ги избра, когато ги отдели и им повери задачи, те наследиха богослужението, закона, заветите, всичко. Те бяха, да се каже, църквата в Стария Завет. Обаче Бог винаги е искал да се засели между нас. Амен. Винаги го е искал. Идването на Святия Дух в деня на Петдесятница беше изпълнението на Божието най-първо желание. Защото аз вярвам, че Бог може да има първо, второ и трето желание. И това желание бива изпълнено съобразно волята на партньора в твое лице. Тъй като ти и аз сме партньори, и ако ние не искаме да изпълним първото желание на Бога, тогава Той ще доведе своето второ или трето желание. Тъй като ние или не намираме кораж у себе си, или желание да вдигнем кръста си и така да следваме Бога, или имаме някакви аргументи и извинения, защо не можем да изпълним Божията воля на 100%. Ето, ще ви дам един пример. Оригинално в Новия Завет, Евангелието четем, казва, че призива на Исус към тия рибари, към Матей Бирника и към всеки, който Той призова: ела и ме следвай. И те оставиха всичко и го последваха. Кой от нас в Новия Завет, днес, към ден днешен, е оставил всичко и е последвал Исус? Кой? Има ли такъв да се вдигне ръката да каже: аз съм оставил точно по Евангелието, както е написано, всичко и съм последвал Исус? Така че ние разбираме каква е волята на Бог в Неговото Слово и степента на нашето покорство към Бога прави възможно изпълняването на Неговата воля. Неговата съвършена или не до там съвършена воля, защото Бог в крайна сметка иска Неговото най-добро. Но ако не може да дойде Неговото най-добро, ще дойде Неговото добро. Така че не, че Бог е несъвършен, а ние сме несъвършени и заради това, просто защото ние не можем адекватно като партньори да поемем нашата част, Бог не може да извърши и Неговата 100% воля понякога. Но сега, нека да се върнем към личността на Святия Дух. Когато идва Йоан Кръстител, идват всякакви хора при него. Фарисеи, садокеи, римляни, обикновени хора, свещеници. Идват и задават своите въпроси, приемат кръщението. Той беше предвестника на Месията. И той посочи Исус и каза: ето го Божия агнец, който носи греха на света. И казва: той ще ви кръсти в Святия Дух и в огън. Така че той беше пророка, който посочи към Исус и каза: той ще ви кръсти в Святия Дух. Аз не знам дали хората разбираха какво е или кой е Святия Дух. След 2000 години църковна история, в днешния ден все още има неразбиране какво или кой е Святия Дух. Защото мнозина християни смятат, че Святия Дух е просто Божието влияние, а не е личност. Когато Исус говори за Святия Дух, Той говори за Него, като за личност. Като някой, който може да говори, който мисли, който реагира, който функционира като цяло, като личност. Ние ще отидем в тия писания, но има много пророчества в Стария Завет, но в Новия Завет, в Евангелието четем Иоанн, който посочи, че Исус е който кръщава в Святия Дух. Не е някакви епископи, не е свещеници, не е пастори. Ние само се молим, и служителите, и отделните вярващи, но Бог е който дава и кръщава в Святия Дух. Това е подарък, това е обещано и Исус
когато се събрали, тъкмо преди своето възнесение в небесата, казва: стойте в Иерусалим, казва го на учениците и казва: стойте в Иерусалим и чакайте да бъдете облечени с сила отгоре. Облечени с сила отгоре. Те бяха ученици на Исус, те бяха последователи, те изкараха 3 години и половина библейско училище с Исус, но те все още не бяха църквата. Той им каза: чакайте Святия Дух. Индиректно разбираме, че тогава ще станете църквата и не преди това. И казва: но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете ефективни свидетели за мен, както в Иерусалим, така и в Юдея и Самария, така до края на света. Така че Святия Дух беше обещан, самия Исус говори за това нещо и сега отиваме в в Деяния 2 глава, от 1 до 14 стих. Това, което се случи в деня на Петдесятница. И когато настана денят на Петдесятницата, те всички бяха на едно място. И внезапно стана шум от небето, като в учението на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. И им се явиха езици като огнени, които се разделяха, и седна по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Святия Дух и започнаха да говорят други езици, както Духът им даваше да говорят. А в Иерусалим се намираха юдеи, богобоязливи мъже от всеки народ под небето. И като се чу този шум, се събра една навалица и се смутиха, защото всеки един ги слушаше да говорят на неговия език. И всички, смаяни и очудени, се говориха помежду си: ето всички тези, които говорят, не са ли галилеяни? Тогава как ги слушаме да говорят всеки на нашия собствен език, в който сме родени? Партяни, мидяни и еламити, жители на Месопотамия, Юдея и Кападокия, Понт и Азия, Фригия и Памфилия, на Египет и онези страни от Ливия, които граничат с Киринея. Посетители от Рим и юдеи, и прозелити, критяни и араби. Ги слушаме да говорят на нашите езици за великите Божии дела. И те всички се смаяха в недоумение, си казваха един на друг: какво значи това? А други се присмиваха и казваха: те са се напили със сладко вино. А Петър, като се изправи с 11-те, издигна гласа си и започна да им говори: юдеи и всички, които живеете в Иерусалим, нека ви стане известно и внимавайте в моите думи, и така нататък. Няма да го четем цялото, понеже е дълго. Петър започва да проповядва Божието Слово на площада, на открито, пред очите на всички. Там има и юдеи, и, както четем от текста, хора, които са дошли от близко и далече. Хора от много места. Сега, те стояха в Иерусалим и чакаха да бъдат облечени с сила отгоре, да бъдат кръстени в Святия Дух и в огън. Когато това се случва, така както четем, те се изпълват със Святия Дух и проявлението на Святия Дух е като в учението на силен вятър. И те започват да говорят на езика на различните хора, които са били събрани там на площада в Иерусалим. И това става изключително интригуващо събитие, защото това е момента, в който дявола получава следващия голям удар от Бога. Първият е с възкресението на Христос, а този втория удар е идването на Святия Дух на земята. Преди това Святия Дух не е бил на земята. Някой може да възрази да каже: пророците, Исаия, Еремия, пророк Илия, Елисей. Какво за тях? Те не бяха ли кръстени Святия Дух? Те не бяха ли изпълнени със Святия Дух? Не, те не бяха кръстени Святия Дух, те не бяха изпълнени със Святия Дух. Святия Дух не е имал правата да слезе на земята преди Исус да извърши изкупителното дело на кръста. След като Исус прави изкуплението завършено, чак след това Той изпраща третата личност от Троицата да бъде на планетата Земя и да изпълни вярващите и да ръководи църквата. Исус се отива и тогава логичният въпрос е: ами сега, след като ти се тръгваш, какво? Ние ще погледнем след малко тези текстове от Йоан 14 и 16 глава, където Исус говори
за идването на Святия Дух и как функционира Той. Той не беше дошъл преди това. Той просто пророчески говори, като дойде Святия Дух, какво ще се случи. И им каза, чакайте да бъдете облечени с сила, тъй като Божието дело няма да напредне съществено, ако вие не бъдете облечени с сила. И това е момента, който четем, в който те се обличат с Святия Дух и с огън. И тогава Петър застава да проповядва на това многохилядно множество, събрано там. И проповядва с дързост, с смелост, с изключителен замах. И интересното нещо е, че 3000 души са ожилени в сърцето си. Това за мен има някакъв пророчески смисъл. Тъй като Петър се отрича от Исус 3 пъти. За всеки път по 1000. Не знам какво се е казал апостол Петър, един ден ще го попитам. Ти какво си помисли, когато 3000 точно се прибавиха към църквата в онзи ден? Обаче той, който се отрече от Исус 3 пъти, отиде, плака горко, покая се, промени начина си на живот и мислене, защото покаянието не означава крокодилски сълзи. То означава променено мислене. Когато Святия Дух го изпълни, той не остана в стаята. Той излезе от стаята. Много християни правят грешката по последния начин. Нека да отидем в конференция и когато тя свърши, да намерим къде е следващата конференция. И къде е следващата конференция, да бъдем по-съживени. И след това галопираме като диви прасета за следващата конференция. И кога ще работим за Бога? Кога ще достигнем някой с Евангелието? Кога ще дадем тая сила, която сме получили? Никога. Просто отиваме и ни е готино. Ядем на томбак. Духовна манджа. Защото някой много велик известен апостол се е появил. И не трябва да бъдем там. Той е много мощен изцелител. Той е много мощен освободител. Хора се кърчат, повръщат. Много демони излизат. И сме много впечатлени. Вау, какви неща! О, колко яко нещо! И само конференция, семинара, той хауной. Някой много голямо величие в интернет. В него сме се втренчили. Защото той е много помазан. Имам такива служители, много помазани. Обаче, ние трябва да обърнем внимание главно на личността на Святия Дух. Да, Бог дава помазани пастори и апостоли. Да, има наистина мощни пророци, които се движат в велико измерение на Святия Дух. Но това, всичко, за което говоря, има един единствен източник. Това е същия Святи Дух, който живее в тебе, в мене и в него. Той е твърде помазан мъж или жена на Господа. Това е същия Святи Дух, който дава неговите свръхестествени прояви за обща полза. Бог те цени, Той знае твоите нужди, Той иска да те екипира с неговата свръхестествена сила ти така да живееш и така да говориш, че да има смисъл. Идването на Святия Дух прави нещата много живи и много смислени. Амен. Ако си живял доста във времето на черно-белите телевизори и в един момент се появява на кино новия цветен американски филм и ти си вау, отивам на кино Москва да гледам новия цветен американски филм между звезди войни. Дарът Вейдър. И само чум звуци. И това е ново преживяване. След черно-белите филми, това е ново преживяване. Днеска вече трябва да е 3D, трябва да е 4D, трябва да е много D, за да може да ме развълнува, да ме разбута. Отиваме някакъв фантазмагоричен филм, който много да ми разбута цялата вътрешност. Слагам 2 чифта очила, да може, като съм там, да го получа преживяването. Аз за това съм дошъл. Да получа преживяване. Святия Дух идва не просто да те гаделичка, да те развеселява, да те прави някакъв такъв вау. Той е Бог. Святия Дух идва с всички характеристики на Бога. Бог Отец и Бог Сина. Идва да живее в твоя живот. И да те направи страшно ефективен в твоя начин на живот. Да даваш плод,
да има свръхестествени проявления, да имаш Божията намеса и свидетелства в твоя живот и Евангелието да оживее. Да бъдеш живо, ти говориш и някой го жегва в сърцето. Амен. Защото не си ти, но Духа на Отец, Святия Дух, говори чрез тебе. Исус просто не ги прати, почвайте. Аз се тръгвам, ви почвайте. Не казва, чакайте, докато приемете кръщението или обличането със сила отгоре с белега говорене на езици. Те бяха изпълнени, говориха на езици, но не говориха само на езици. Говори Петър и то говори така, че 3000 души бяха ожилени в сърцето си. И това, което ще прочетем тук в същата 2 глава, четем 37 и 38 стих. Казва се, като чуха те, ожилени в сърцата си, казаха на Петър и на другите апостоли, какво да направим, братя? А Петър им каза, покайте се. И нека всеки от вас да се кръсти в името на Исус Христос за прощаване на греховете ви и ще приемете дара на Святия Дух. Това, което го виждате с езиците, това, което го виждате с изцеление и освобождение, това, което го виждате като свръхестествени прояви, то ще дойде, но първо се покай, първо приеми Исус. Първо признай греховете си, признай, че си грешен. Обърни се от този нечестив грешен начин на живот. Приеми Христос. Започни да живееш по различен начин. И Святия Дух е подарък. То е нещо, което е предназначено за тебе. Не е нужно да не го искаш, не е нужно да се страхуваш от Него. Святия Дух е Бог, който може да дойде в твоя живот. Просто ако изпълниш някакви условия. Да си покаян и да го искаш. Тогава Той ще дойде в живота ти. 41 стих казва, и така тези, които приеха Словото Му, се кръстиха. И в същия ден се прибавиха около 3000 души. И те постоянстваха в учението на апостолите, в общуването, в разчупването на хляба и в молитвите. Те постоянстваха. Амен. Вижте, това са били силно религиозни хора, които са били там на площада. Те са имали своите практики, своите навици да ходят на църква. Днеска ние трябва да се занимаваме колко е важно да се ходи на църква. Защото живеем в Русе, защото живеем в България. И този езически народ, съставен от всичките му племена, българи, роми, турци, племена, които живеем заедно на територията, административната територия на България. Окей. Всички наричаме себе си граждани на това общество. Това е супер. Обаче ние сме също граждани на Небесното царство. Ние трябва да разберем как работят нещата и те да работят в нашия живот и ние да получаваме другите как се случват нещата, как те работят. И вижте, личността на Святия Дух е централната личност в книгата Деяния. Много често четем, че хората казаха, духа ни води, духа ни казва. Истината на духа, духа на истината. Така че Святия Дух е главният мотор, който движи църквата напред. Исус е технически погледнато, Исус е в небето. Той просто, ти казваш, Исус живее в сърцето ми. Как да ти кажа? Той, който живее наистина в твоето сърце, е Святия Дух. Чрез вяра Исус живее в тебе, но реалността е друга. И тя е, че личността на Святия Дух живее вътре в тебе, тъй като Исус е отдясно на престола на Отец. Когато един от първите мъченици на църквата, Стефан, бил убит с камъни, тъкмо преди да издаде Бога Дух, той казва, виждам Бога Отец и виждам Исус отдясно на славата. Така че той вижда Исус, че Исус е там. Той не го вижда на земята, той не го вижда в сърцата на хората, той го вижда в небесата. Така че това, който наистина е тук и сега, и живее в теб, в твоето сърце, е личността Святия Дух, който е Богу равен. Амен. Халелуя. Така че 3000 души се прибавиха и те бяха получавани и те спазваха тия наставления. Какво да правим сега, след като станахме християни? Ами трябва да ходим на църква, да постоянстваме в службите, в таинствата, в общението, в молитвите, в проповедите. Ние трябва да постоянстваме в тия неща. Тъй като ако ти не постоянстваш, няма как да си в общението на църквата, която е тялото Христово, или в общението на Святия Дух. Няма как просто да имаме ударени електрони, които ходят тук и там и не са никъде в крайна сметка, но Святия Дух винаги ще доведе до невястата, църквата. Той винаги ще те свържи с нея, защото говорим за едно тяло, съставено от части хванати заедно, органически свързани. Амен. Халелуя. Отиваме в
Иоанн, 14 глава. Това са думи, които Исус говори за това, като дойде Святия Дух, какво ще стане. В Йоан 14 глава, 16 стих до 18 се казва: и аз ще помоля Отца, и Той ще ви даде друг застъпник, който ще бъде с вас до века. Духа на истината, когато светът не може да приеме, защото нито го вижда, нито го познава. Но вие го познавате, защото Той пребъдва с вас и ще бъде в вас. Святия Дух, както казах, не беше даден преди 50 дни. Преди Деяния 2 глава, както го разглеждаме в Библията. Това е хронологически след възнесението на Исус, около 10 на дена, след Неговото възнесение, тъй като Исус 40 дена след възкресението се е появявал на своите ученици, говори им, инструктира ги как ще бъдат нещата, обяснява им неща и казва: всичко това хубаво, обаче имате нужда от Святия Дух. Говорим, какво говорим, имаш нужда от Святия Дух. Точка. Няма да оживее, ако Святия Дух не го оживее. Защото автора на всяко разбиране, на всяко откровение, което идва въз основа на видения, пророчества, изявеното, писано Божие Слово, идва чрез Святия Дух. Защото той е духа на живота и той вдъхва живот. Защото дори когато четеш Новия Завет, вижте колко много религия има. Във всичките й форми, католическа, православна, протестантска, евангелистка, без значение. Тя може да се промъкне под всяка форма религията. Но Святия Дух е той, който мрази религията, той, който разчупва религията и ние се нуждаем от това духа на живота да оживи Божието Слово и обещание за нас и тогава това оживяване то ни изпълва с Божия вид вяра, който прави така, защото Божието Слово да докара божествени резултати в нашия живот. Не просто, писано е така, хубаво, тръгни по Дунава да видим дали ще ходиш по вода. Много хора са го правили. Не по Дунава, не чел съм книги. Хора просто твърде лекомислено казват: не, ние отиваме на християнска конференция, затова тръгваме, Исус е ходил по водата и се отдават. И ще кажеш: те са тръгнали на християнска конференция, не може ли Бог да им помогне? Той може да им помогне, той може да направи невероятни неща. Обаче хората с разума си, с вярата си или с глупостта си, Бог ни е дал свободна воля, както добре знаем, и ние употребяваме за това, което искаме. Ако поискаш това, което и Бог иска, няма сила на света, която да те спре. Ти, когато искаш да направиш грях, също Бог няма да те спре. Хората заради това избират да вървят или в тесния, стръмен, труден път на праведността и вярата в Исус Христос, или да ходят по широкия магистрален път в много избори, който води обаче само до едно място. Преди това е широк път. На финала е тесен. На нас в началото е тесен и труден, на финала е страхотен, велик. Това е, което се случва. Така че Святия Дух казваше: помоля Отец, и той, Исус казва, ще ви даде друг застъпник или ходатай, адвокат. Това са все нюанси на гръцката дума, която е дадена тук. Който казва: ще бъде с вас до века, завинаги. Святия Дух просто няма да се тръгне. Исус спомена преди малко нещо, че Святия Дух става пасивен. Това, което аз вярвам обаче, че не Святия Дух става пасивен, поради това, че ние ставаме нечувствителни, заради това не чуваме Святия Дух. Защото когато наблягаш на плътските неща, ти ставаш нечувствителен за Святия Дух. Не, че Бог е спрял да говори или е пасивен, той е активен през цялото време и в духа на цялото писание, от Битие до Откровение, аз виждам, че Бог е активен и говори. Бог действа. Само, че неговите партньори в наше лице, когато упорстваме в даден грях, просто ние се закоравяваме. Нали така? Ние ставаме недостъпни за Святия Дух. Ние просто сме аут. Ние сме вън от... Добре, Святия Дух си е огън, само че аз не съм твърде запалим. Не запалим съм. Греха ме е притъпил, не паля. Той може да си е огън, Святия Дух, обаче аз съм като азбест.
Не вдявам, какво трябва да направиш? Що не вдяваш? Дай молитва, дай пост. Концентрирай се върху духовните неща. Храни духовните неща и ще видиш как ще падиш. Всеки нюанс, всеки повей на Святия Дух ще го усещаш. Тогава ще имаме повече хора, които са под помазанието по време на служба. А не просто някакви хора, горещи палеци, други им се чудят. Те с какво преиграват? Какъв театър играят? Не играят никакъв театър, те просто са под помазанието. Те позволяват огъня да ги изпълни. Което не е някаква християнска драма. Така че той е застъпник или той е адвокат. Той когато се молиш, Святия Дух те вдъхновява ти да се молиш. Когато се те кръсти Господ в Святия Дух, ти имаш твой небесен молитвен език. Няма да имам всичкото време тази сутрин да доказвам описанието, че ние не говорим само непознати земни езици. Апостол Павел в 13 главата на любовта, 1 Коринтияни, казва, ако се моля с небесни и ангелски езици. Така че ние се молим и на небесни, и на ангелски езици. Ние не се молим само на някакъв китайски диалект, където някакво племе в Китай могат да го говорят. Ама е земен език, защото някои хора изключително много държат да кажат, че Деяния 2 говори за това, че ние говорим на непознат земен език. Апостол Павел говори и в 12 глава на 1 Коринтияни, в 13 и в 14 глава, че ние се молим, говорим тайни на Бога. Ние на Бога му говорим. Не говорим на хората. Когато се молим на непознат език, ние говорим тайни на Бога. Бог ни чува, Той ни разбира, даже дявола не разбира този език, слава на Бога. Това е твоята гореща телефонна линия, да се молиш и Бог да чува твоята молитва винаги. Бог е през годините на реформация, начиная, условно казано, от Лутер насам, е възстановявал откровенията. И са минали всякакви работи. Презвитериански, методистки, баптисти, анабаптисти, някакви харизматици, 50-ни, вяра, еди поси. Бог е връщал към оригинала. Айде църква, давайте обратно. Обратно към деяния. Към това, което е било родено, Бог връща църквата си. Към оригиналните откровения, които църквата в първи век ги е вярвала. Но в продължение на стотици и хиляди години дявола е притъпил разбиранията на християните, много философски и езически учения и практики са навлезли в църквата, различни теоложки школи са били повлияни от други философски школи и в един момент имаме християнство в толкова много разновидности. Но аз няма да говоря нито за разновидности, нито за фракциите на християнството, нито за религия, обаче ще говоря за Святия Дух, който Исус каза, че ще бъде даден, той беше даден. Казва духа на истината, който света не може да приеме, защото нито го вижда, нито го познава. Кой не вярваш, обича да бъде изобличаван заради престъпленията си. Това, че се пооткрадва, това, че се послъгва, това, че изневерява. Кой обича да му заговори за тия неща? Никой. А Святия Дух, като идва, той изобличава, той казва за тия неща. И казва, но вие го познавате, защото той пребъдва с вас и ще бъде в вас. Това са думите на Исус, че той няма да бъде някъде наоколо, ти не викаш за Святия Дух, Святия Дух, Святия Дух! От единия бър на другия, къде си? Святи, святи, святи! Не, той не е някъде там. Той не е наоколо. Той е вътре в тебе. При кръщението Святия Дух, той влиза да живее. Както ти влизаш да живееш в новия си дом или квартира и ти го обитаваш. Той е твой. Ти си там. Това е твой адрес, на който да получиш поща, да получиш пратка, да живееш там. Там спиш, там ядеш, там отглеждаш децата си, ако си семейен. Така че има адрес, на който е твой дом. Така и твоето тяло е храм на Святия Дух и адрес, в който живее Святия Дух. Той те изпълва. Той живее вътре в тебе. Той не те посещава. А ако пророците в Стария Завет, ако и да казаха велики пророчества, те не бяха пълни със Святия Дух. Тяхните тела не бяха храмове на Святия Дух. Но в Новия Завет твоето тяло е храм, обиталище, къщата на Бог. Амен. Кажи, моето тяло е къщата на Бог. Амен. Така е. Твоето тяло е къщата на Бог. Той живее вътре в тебе. Сниши се до там да каже, ето е моята къща.
Идвам да живее в тебе. И вижте, той не идва просто да си побълбре така малко да понушмах с тебе. Просто, айде, полафим малко и ще се бъра. Не, той не си отива никъде, разбираш ли, неговия дом си ти. Той не си отива някъде, той няма друг адрес. Ти си неговия адрес, той просто стои с тебе. Там е. Ами когато бъркам, когато креща, не си тръгнал. Там е. На фонов режим, ама е там. В смисъл, не му е хубаво, че викаш, че се гневиш, че някой път жаби и гущери излизат от устата. Хич не му е хубаво на Бог. Когато участваш в грехове и някакви неща се случват, и по някакъв път не те ли чупа и каже, ти какво гледаш? Какво каза? Фана ма. Той ли трябва да гледаш? Или той ли трябва да кажеш сега? Той ли се очаква? Той ли трябва да направи един достоен истински вярващ? Боже, направо... Не знам как ме търпиш. Той ще бъде във вас. Амен. И той няма да се тръгне от вас. Трябва редовно да натискаш червената слушалка, че Святия Дух да се тръгне. Той няма да се тръгне скоро. Ще казва, ще пребъдва с вас до века. Завинаги. Халелуя. Кръщението Святия Дух е важно. Защото много са предимствата. И аз ще вземам време по-скоро в сряда да говоря в детайли какви са предимствата на кръщението Святия Дух. Сега ние ще се молим за тези от вас, които след малко ще го направим, които искате кръщение в Святия Дух, или тия, които просто имате малко думи, като молитвен език. И това ще бъде време, в което ние да се предадем на Святия Дух. Да се предадем на молитва. Да се оставим на действието на Святия Дух, да ни изпълни. Защото изпълнението със Святия Дух не е еднократен акт. Святия Дух насърчава църквата и пише в Ефесяни: не се опивайте с вино, следствието от което е разврат, но изпълвайте се с Духа. Така че ние винаги можем да се изпълним със Святия Дух, докато хвалим Бога, докато се молим, докато споделяме благата вест с някой и даваме свидетелство. Докато проповядваме Евангелието, ние можем да бъдем изпълнени със Святия Дух. Преди малко казах, че когато Святия Дух ни изпълне, ние не се оставяме в стаята. Ние не продължаваме в същия дух. Да бъдем изпълнени. Изпълнен си. И после, каква е твоята друга молитва? Да бъда изпълнен. Колко трябва да бъдеш пълен? Иди навън и изхарчи това, с което си пълен. Когато напълниш резервуара на твоя автомобил, ти трябва да караш. Да изхарчиш това пълен резервуар. И след това да отидеш на бензиностанция, да го напълниш отново догоре. Така че нашите служби, нашите получения, нашите лидерски центрове, те правят едно нещо. Пълнят те. Зареждат те. От те се очаква да излезеш навън в твоя живот, да докоснеш всеки един с силата и помазанието на Святия Дух върху твоя живот. И тия хора да бъдат спасени, тия хора да им бъде послужено, тъй, защото живота им да се промени, първо приемайки Исус за личен Господ и Спасител. Защото Святия Дух ще говори за Исус. Амен. И тъй като Святия Дух твърде много говори за Исус, и ние пропускаме самия Святия Дух, който говори за Исус. Че трябва да бъдем в близко взаимодействие с Него. Халелуя! Божията воля е кръщението. Това е нещо, което разбираме. Има църкви днес, които казват, когато приемеш Исус, ти приемаш и Святия Дух. Не! Ако беше така, тия ученици, които бяха 3 години и половина с Исус, Исус нямаше да им каже: чакайте кръщение в Святия Дух, да бъдете облечени с сила отгоре. Така че това беше следващ акт. Така че не се връзвайте на думи, че щом си вярваш, ти имаш Святия Дух. Ти можеш да го имаш, но друго е да бъде вътре в тебе. Защото Исус каза, ние прочетохме, и ще бъде в вас. Няма да бъде наоколо, ще бъде в вас. Така че Той ти дава, Той е небесен, или Той е ангелски език, с който да се молиш на Господи. Ти говориш тайни на Бога. Ти се молиш по най-добрия начин, когато се молиш в духа на езици. Така че това не е странно. Това не е странно. Това е нормално. Апостол Павел, един от най-великите колоси на църквата, който написа и 2/3 от Новия Завет, каза: благодаря на Бога, че се моля на езици повече от всички вас.
И говори за небесни езици. Не говори, знам и английски, и френски, и немски, и съм полиглот от всякъде, съм опънат. Просто съм номер едно. Благодаря, че съм по-велик от вас. Не каза това. Това прилича много на притчата на Исус за фарисея, който казва: благодаря ти, Боже, че не съм особено като онзата. Най-вече. Благодаря ти, че съм толкова помазан, толкова съм обогатен, толкова съм добре. Не. Павел казва: моля се на езици и благодаря на Бога за това, че го правя. Това е дар, това е благословение да се молим духа на езици. Халелуя! Отиваме Деяния 19 глава, 1 до 7 стих. Това е нещо, което Павел отива в град Антиохия. И там се случва нещо, намира някои ученици, за които ще прочетем в Деяния 19, които не са приели Святия Дух. Те даже и водно кръщение не са приели. Някои хора и днес си задават въпроса: нужно ли е? Да, нужно е. Щом Бог го казва, значи е нужно. Даже в Марк 16 глава, едно от чудесата, което се казва: в тия знамения ще продължават повярвайте в Мое име, демони ще изгонят, нови езици ще говорят. Това сам Исус го предсказва, че демони ще гоним и нови езици ще говорят. Някои хора си казват: о, ти трябва да си много помазан, трябва да си много високо духовно ниво, че да гониш демони. Не е вярно. Ако ти си вярваш, ти вече можеш да гониш демони. Ако си вярваш, ти можеш да гониш демони. А дали ще ми се покорят? Колкото повече ги гониш, толкова повече ще бягат. Така е. Ако ги гониш, те ще бягат. Ако си мълчиш, ще се продължават да си вършат работата под много. Така, първи стих. А когато Аполос беше в Коринт, Павел, след като беше минал през горните страни, дойде в Ефес. И намери някои ученици и им казва. Значи за Ефес. Става дума, не за Антиохия. И им каза: приехте ли Святия Дух, като повярвате? Те му отговориха: даже не сме чули да има Святи Дух. А каза: в какво се кръстихте? Те рекоха: в Йоановото кръщение. Павел каза: Йоан е кръщавал с кръщението на покаяние, като е казал на народа да вярва в този, който ще да дойде след него, т.е. в Исус. И като чуха това, те се кръстиха в името на Господ Исус Христос. Става дума за водно кръщение. И те като чуха това, се кръстиха в името на Господ Исус. И когато Павел положи ръце на тях, Святия Дух дойде на тях и те говориха на езици и пророкуваха. И те всички бяха около 12 мъже. Амен! Какво са смеете, бе? Нещо смешно ли казвам? Алелуя! Тия хора са били ученици на Исус, но не са познавали какво е това да бъдеш кръстен в името на Исус Христос. Защото Йоановото кръщение, водно кръщение е едно, кръщение в името на Исус е друго. Може би в сряда да говорим повече за това. Сега, той му обясни, че кръщението в името на Исус Христос означава, че както Христос умря и възкръсна, така и ние, вярващите в Христос, умираме в Христос за стария си начин на живот и навици и възкръсваме за нов живот. Това е различно просто от юдаизма да приемем, че това е Месията. Смисъла на водното кръщение, осъзнато покръстване или обръщане към християнската вяра, е това да знаеш, че си умрял в Христос, с потапянето и изваждането от вода възкръсваш за нов живот, защото старото премина, според 2 Коринтяни 5:17, всичко стана ново. Всичко стана ново. Така че тия хора не знаеха за тия неща, Павел ги светна, обясни им, говори им и когато положи ръце на тях, Святия Дух дойде на тях. Изглежда като че ли им натисна бутона и просто всичко стана. Не е трудно, защото това е самата Божия воля. Бог кръщава и Той винаги го иска. Той никога няма бариери да не го направи. Бариерите ги имаме ние. Ама аз не обичам примерно, когато се моля да говоря. Исус ясно казва: като се молите, казвайте. Да, имало е случаи, в които хората и на мен са ми казвали, и на други хора са споделяли, нали, че не е само в настоящия вариант. Аз съм спасен от 30 и няколко години. Така че съм го виждал в различните му форми, как хора имат проблем с това да приемат кръщение Святия Дух. Проблема не е в Святия Дух, не е в Бог Отец, че Той не иска специално на теб да го даде, просто проблема е в твоята глава. Ние, когато се молим, казваме с устата си на Бог неща. И на български, и при кръщението на езици. Тия хора в Деяния, за които четохме, те бяха изпълнени Святия Дух и взеха да говорят.
Много хора искат да бъдат кръстени, ама да не говорят. Такъв вариант няма. Белега е говорене. Както белега, ако търнеш нож по тялото си, има белег след това. Кръв. Така няма как Святия Дух просто да дойде вътре в тебе и да няма никакъв белег. И как да разберем, че ти имаш кръщение, ти как го разбереш? Няма начин друг, освен белега. Говорене на езици. Така че не говоря за деноминации. Говоря за библейския смисъл на кръщението. Когато си изпълнен, то почва да прелива. Амен. Почват езици. Като бълбукане, като извор. Исус говори в Евангелие на Йоан и казва, че тия, които го приемат, извор на вода ще изблика от тях. Може да е като бълбукане, може да е като така, някакви такива фрази, изречения да се формират от този език. Просто Бог го дава както иска. Халелуя. И те говориха на езици и пророкуваха. Нека да се изправим на краката си. Ние ще имаме две молитви. Едната ще бъде за кръщение в Святия Дух и за хора, които са приели кръщение, но е все още духовният им език, молитвеният език, белега на кръщението не е до там обогатен. Сега е момент, в който с полагане на ръце и молитва, общата молитва на всички нас, Святия Дух да ви даде повече езици. Защото говорим за езици. Не говорим за един език, не говорим за една дума, която ти се върти в главата. Не е повтарянето на една дума, но говоренето на много изречения, много езици. Така че, заповядайте отпред. Джо, усили малко музиката си. Халелуя! Това е момент, в който да се престрашите. Заповядайте напред. След това ще се помолим за изцеление с помазание. Напред. И тук на тая точка. И на тая точка. Хубаво е, като има точни указания какво. Това е много хубаво. Халелуя!